Еми то. Тя се запозна с аудиал. Я ще бърчу. Я съм била в песъци. Ще ни Никола и така пъща. Кой ми Никола, бе? Никола си бе. Каши. Толкова ли? Не е толкова. Толкова ли? Да, си кажа. Толкова ли? Абе, къде Бе, как ти правя, бе? Аз знам, че съм, бе. Тя ма си чупи, бе. Той доктор ми я даде на 30 минути, като беше ми я фърлила от ръцете. Бе, само дето имаш какво на тези. Явно.